Здравейте, аз съм Шерон Хекс и добре дошли в днешният епизод на CSGO. Преди да започнем, искам малко да си поговорим. Първо, супер много се радвам, че предният епизод достигна почти 100 000 гледания и 10 000 лайка. Доста близо бяхме. В този вярвам, че ще ги направим обаче. Освен това, скоро не бях гледал статистиките. А те показват, че цели 43% от вас, както виждате, не са се абонирали за канала. Затова тези 43% от вас, които не са го направили, могат да отидат в момента и да се абонират, като си включат и камбанката, за да получават известие абсолютно всеки път, като кача нещо. Защото тук имаме само 25% от абсолютно всички, които са с включени известия. Така че, освен да пръсете лайк бутона, задачата ви е и да се абонирате. Също така, да не забравите, че днес от 20.00 съм нажива Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. И че може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Сега как не съм загрял, много... Ти ли не си загрял, бе? Аз не съм загрял. Ама сега аз работя по друг начин. Ей, ама аз това го щупих, бе. Аз играя като силвърка, ако не съм заграл. И сега ще почне мача и... Той ще ме откъсне. О, някой ляфна. Е, аз съм. Реко. Според мен да ни пусне бот по-добре. Горе-долу, да. Аз както не съм играл от миналата година. И какво е? Е, че то миналата беше преди 3 месеца. Я не си оправдавай. 3 месеца малко ли са, бе? Ето го! Тук е бота! Миналия път Тато ни спечели играта. Елате с мене от тук. Само че я загубихме. Гледай гръб. Горе, апс. Браво, бе! Кокошко, умри! Някой с мене. Виж лео, а така. Аз гледам гръб. Не. Браво, бе, машини! Има един апс, но внимай. Окей. Аз съм върху, аз съм над. Плантвам, този ме. Тото да го разпуцах. Един лонг. Добре, бе, внимай. Кри ни, гуд кой. Ей. Ааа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 аa Да, малко не се оправдай. Да, я не се оправдай. И елате бъ. Къде сме? Те нямат три за АВП или снайпер. Внимайте от бомбите. Давай. Един мидъл! Флашка. Вижте дясно. Ръш! Флашвам! Флашка блюзна кашоните. Давай, прем ги. Отзад, че? Щупи ме. Крис, не са на сирее, брат. Мия съм на Тихо! Видя го. Пак. Пистолет. Да, не! Мизерник! Много добре. Има ли дефюз? Няма дефюз. Има. Няма. Ама има достатъчно време. Не! Нищо, много добре, брат, много добре. Той го остави на 12. Забрай да взема драната. Бели, и ще отиде кама. Защото Фокса не знае буквите. Ама чай малко аз казах, а? Да. Ай, по-добре. Нищо, аз чух просто. Тука. Браво, бе! Чай вземам пистолета, дето дропна. Някой... Даде ли някакво оръжие тоя? Да, взех им. Човек, моля та! Че се стреснах. Някой ма... Ел, чо. Дай. Браво! Найс. Мале! Браво, бе. Бързо? Давай та. Двама са, правим ги. Има ли някой? Не, никой не. Плантвам. Един ляво! Няма вече! Окей. Пази. Пази. Браво, бе! Найс. Взели му, бе. Не, къде отиде? О, тук е 4-4.
О, АВП. О, е са ги. Гирай си мина банк. Нас се излязах вече от мида. Нямаш никой там, докато бях. Е, я някой да сме на мид. Имаше май някой. А, пикни вдясно. Аз ще гледам към банан. Вася, аз ще гледам към банан, ако искаш. Давай, излизаме. А, един апс. Тука, брат, тука, брат. Гейспот, гейспот. Браво. Браво, е. Инфо. То отгоре. На сайда. Ама, казвайте ми информация, някой като... На сайда, аз казах. Ама не беше от сайда, не мога да... Бата е наша! Наша мина пред мен и щях да го гръмна, на 4 кръв остана. Добре, искам като умрете, веднага инфо да ми давате, човек. Веднага. Е, аз го направих. Ами ти ми каза от сайда, ами нямаш никой на сайда и ме убиха от гривя. Я се сбийте, бе! Те бяха двама. Другия беше от горна кутията на сайда. Абе, чай си увеличай ушо, че не го чувам. А той е на 200 и пак не го чувам. Колко на Б? Не знам, брат, някаква бомба е дойде. Браво бе, Ванка! Бърза ти! Радвам се. Не бе, аз между другото много играя, бе, честно чекам. Трябва съм за играя. Смоквам бъто. То беше смокнато. Минал! Тук има един. На банан, на бойлер. Браво! Мърди, мърди! Ауе, ко прати, бе, хора? Някой е гледа фляво. Излизаме ли? Това няма пак да ме убие така. Библиотека, Фокс е. Плантвайте, елата да плантвайте. Прикривайте ме. Давай, пазват. Значи всички играем много добре, само не трябва да се бутаме. Само да. Не трябва да се стъпваме. Много обичате да ме блъскате. Да, и мене. Гледам апс. Да, буквално загубих. Аз гледам идол. Васе, после като... Добре, добре, ще го взема. Да. Няма ти го дам. А, апартманс? Гледам. Васе, при тебе. Найс. Аз земя ме пред. Я. Мисля, че останахме с едно оръжие повече. Ти се случва. Скина. Смоквам, смоквам. Това бе, понякога е нереално, брат. Фок, що ми взе бомбата, бе? Еми, не знам, ти ми я даде. Не съм и аз я хвърлих да... Все пак, тук аз съм, аз трябва да гърмя. Апс, апс. Тихо, тихо, моля те, тихо, Фок. Моля! 81! Крис, къде гледаш, бе, човек? Какво правиш, бе, човек? О, аз трябва гледам 4 страни едновременно. Иска ли, а? Какво ти стана с микрофона, бе? Микрофона ти! Не знам според мен, на! Ами, елате с мене, всички. Гледайте ми, внимайте много на мида. Дай, Фокс. И, Васе, внимай. Виж дясно. Хир! Давай, има един. Давай, бързо. Отиваме към Б. Шифни, шифни. Ари, бе, човек! Тихо. Само ние сме. Не стреляй! Не съм тръгнал. Тихо, тихо, тихо! Не се показва, не се показва! Не се показвай, бе! На малко е. Аба, с какво ти викам да не се показваш? Ела, бързо, бързо плантвай. Ма, внимай. Мах си сега. Чай, взем оръжие, мръдни! Той е паса ВП. Смоук имаш ли? Хвърли ми смоук, хвърли ми смоук! Хвърли ми смоук, марък! Търпе. Мапе. Ау. Хайде! Ай, сте, сме добри, бе.
Найс. Той има ли оръжие? Браво. Найс. Давайте бо, давайте бо, давайте бо. Тражен го видиш. Я има си тя, не знаеш. Искаш ли видиш АП калашник, искаш? Да, смокна, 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 давайте, да, плантвайте. На следа. Плантвайте, плантвайте. Фокс е... Добре, внимай там. Някой да гледа банан. Аз. Браво. Откърти го. Сити, сити ласт, сити ласт. Найс. Аз ще пикна през мидъл. Не дей, пази сайда. Добре, мид, майса на Б, два мид. Всичко мид, оцелил съм двама. Фокс е, давай да го. Ръшват, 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 ръшват! Знам, че ръшват. Идвам, идвам. Еми аз ги оцелих много тежко всичките. Аз направо отивам на. Преди мен ти един. Браво. Оф, аз сега чуя да им нали през мид, да ни минавам ли през мид, кога правя. Мит никой не го чекаме. За се остани на Б. Добре. Ние сме тука споко. АВП чум. Или това е нашето? Не, аз съм на Б. Или има още едно, не знам. Фокс, ти ли си с АВП? Не. Чух АВП. Да идвам ли? Да, мил съм се, ел съм два малки. Убих АВП-то. Значи Васето бие мит, аз съм мит. Аз съм сайт! А кой е оранжевият? Идват на... идват на това! Тихо. На сайта! Тихо, тихо. Тихо. Пит, пит. Другите къде са, знаете ли ги? Един пит. О, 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 о! Някой да убие тоя пит! Някой да убие тоя пит! Хора! Найс. Уби го! Бомбата е на шорта, брат. С АВП е то. Браво! Вземете едно АВП. Не бързай да стреляш, като видиш някой. Не бързай. Последен на пет, последен на пет! Аз вярвам в Елчил, че го знам. Чуваш ли го къде? Стой, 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 стой! Играй време, да, играй време. Играй време просто. Стреляй, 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 излизай на страна! Не, чакай, стига, не го такова. Браво е! Найс! Ох! Е, тъй когато някой остане сам, не му викай, защото много се е разтакова. Да. Аз от тази страна почти не съм бил човек. Браво бе! Няма ли да дропне? О, аз съм гол отново едно вече. О! Спечелих някакъв графит. Няма що. Като терорист, честно казано, се справих доста по-добре, нямам идея защо. Все пак се надявам епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.